Всеки ден ставам и това ми е един от най-големите мотиватори да създам нещо ново. Първата част от работа ми е да създам много силен и въздействащ визуален продукт. Втората е това да направя така, че да достигна максимално много хора чрез дигиталните медии. Аурата тук ми свети по-силно. Просто тук ми е мястото, тук са хората и тук има много по-голямо поле за развитие, отколкото навън. Защото там нещата са много по-развити, тук винаги има къде да вървим нагоре. Единственото нещо, което бих променил в България, е да накарам хората да се занимават с това, което наистина обичат, защото масово хората се занимават с неща, които са насъдени и да ги обичат. Най-голямата ми битка е тази да излезна от зоната си на комфорт. Като застанеш на скалата, преди да скочиш да направиш 10 метровия скок, трябва тук е момента, това оттласкването, за да скочиш. След като скочиш, всичко е окей. От 10 години всяка година гласувам. Вярвам в себе си, вярвам, че аз мога да промени нещо, колкото и клиширано звучи. Не го чувствам като задължение, го чувствам като даденост. Едно някой ми е дал някаква сила и аз отивам да си използвам, да си упражня силата. И това ти дава дори ти дава самочувствие. След като излезеш, кажеш да, прави го. Вярвам в силата на гласа си, защото вярвам в силата на действието.